Приятели, one moment. И здравейте, приятели, аз съм Пачуко. Днес в този клип ще тестваме 18 различни TNT-та в Minecraft и накрая ще видим кое е най-добър. Имам цели 18 TNT-та, се прочета какво пише тук. Днес конячето. Тази книга си я махам. Айде, пътеките. Започваме от първото. Само трябва малко да ви преместа. Ей, тук се ви остава за малко. Започваме от първото. Вземаме. Така. И почваме да тестваме първите 9. И аз не си взех запалка. Запалка. О, чакай, че не е тук. Една година по-късно. Готово. Взех се. Вземам той. Това е първото TNT, как се казва? Gravity TNT. О, не. Далеч. О! Хора, кравата полетя. И падна и умря. Така мога много храна да взема, между другото. Продължаваме с второто TNT. Sonic TNT. Малей. Това ме стрелна далече, добре. Nether TNT. Хора, това май се изтърля. Ох, да е топки. Сега ще разберем. И... Даме надалече. О, не, малко бъгна. Мали. Се отива малко по-надалече от това. Четвъртото е дискотека TNT. Добре. Между другото, за първи път ги пробвам. Една година по-късно. Сега си. Добре, петото TNT. Колосако. Ама хора, това е грамадно. Това е много голямо, ще го оставя за накрая. Гледайте до края видеото да видите голямото TNT. Което е TNT скок. Мали. Уи. О, не излез. Това ти дава кръв. Я. Опа. То няма да разбера дали ми дава кръв, защото съм безплатен. Ама ще го пробвам. Ще стана на... Окей. Сега видим дали наистина ми дава кръв. Махнах си едно сърце. Опа, чай се малко закри камерата. Ето, махна си едно. То се възстанови. Ето, бързо. Махнах си едно сърце сега. Окей. Значи... Добре, да продължим към другите. Ще се върна, когато ги взема си искате. От мен за сега малко пауза. Добре, приятели. Взех другите 8 TNT-та. Сега Power TNT.
ще го направя ден. Окей. Сега. Така и. Това е стица. Хора пише... А не, чакай. Това не е Power. Стори кравички. А верно, че има ледвето, не мой добре. Добре, сега... Утра тенти. Я чакай малко. Ще оставят тези трите, големите за накрая. Значи трябва сега взема тези. Добре, да пробваме следващото. Това не може да се постави. А това му е само на релси. Чакай бе, това не е отновите. Колко съм. Добре. Това е... Добре, да го броим, че са така вечно тенти. Гоши! Бог да прости и свети Господи. Но това направи много голяма дупка, бе, я пак. Рести, Я. Мали. Добре, следващото е... Късметлийско тенти. Я. Майко! Оле, мали. Хора, имам идея. Ще ставам на Survivor. Ще пусна много такива тенките. Окей. Хайде, бе. Окей. Ще се върна, когато ставам на Survivor. Окей, вече съм научавана. Сега време да пусна абсолютно всички. Оле, опа, запалих се. О, не. Какво стана? О, не, хора, бъде. Хора, така ли ме струва или падна грамотевица и ме уби? Умрях. Следа на същото място и продължаваме. Ще се видим тук. Хора, продължаваме клипа, не намерих същото място, обаче се върнах тук. Ще го направя отново. Това път по-внимателно. Окей, май до тук беше. Сега. Ставам на оцеляване. И внимавам какво правя. Малей! Не, стани безсмъртен. Хора, къде отидохте? Върнах се. Хора, току-що осъзнах, че това TNT не ти дава XP, ами късметлийско TNT. Демек се може да ти даде всякакви работи, като... Какво? Това ми даде от това силното TNT. Няма го взема, ще го оставя тук.
Маля, колко енчант на тия неща. Добре. Ракет TNT. Ракета TNT. Слетя към него, не знам що. Следващото TNT. О, не, 100%. Имам идея. Малко се бъгнал, ма. Окей, това е супер силно. Това е. Добре. Не мога да такова. Следващото TNT. Добре, малко не искам да го пробвам, защото е червено, обаче се налага. Нали? Черна дупка. Това не махна чак толкова, но блокове му беше много яко. Просто няма да ги чета, защото да се каже, че не мога. О, не. Това тресе всичко, бе. Какво стана? Това не стана. Хора, тък му казах, това нищо не направи. И по... хрумна ми иде. И сега това. Мали. Ще ви изпусна за момент. Хора, това много лаги. Лаги ми! Майко, оба. Майко. Хора, и след това какво дупка прави? Не махам се тук. Добре, следващото тети. Крипър TNT. Това с ключ само ли, бе? Това не беше много силно. Добре. Добре, да минем през на следващото. Токсик TNT. Токсично TNT. Добре. Това май се хвърли някаква зелена отрова. Познах. Зомбито са умрели от това. Я пробвам. Аре, бе. Аре, бе. Ето. Не получих пойзън. Колко време дава пойзън? Ето се махне. Добре, хора. Обещах ви, че накрая ще пробваме уния силните TNT, които да ги запазих. Сега ще ги взема и се връщам. Хора, много не искам да го казвам, но дойде момента да правя всички тия TNT. Това и това. Ще започнем първо с ултра TNT-то. И чакай малко, това не го ли пробвахме? Хора, това май го пробвахме. Я. За всеки случай.
Окей, това беше яко. С прокси TNT-то. Слагаме. О, не, това има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук в това има 7 TNT. Отвън. Това май изхвърли много. И то на високо. И сега дойде време да пробваме най-голямото TNT от всичките. Погледнете го, какво е грамадно. Хора, това е колкото 4 блока. Мале, това е колкото мен. О, не. Оха, не, това няма да завърши добре. И... Гръмни ме. О, не. Какво стана? Бъгна ми, да. Оле, Боже, Господи! Хора, имам идея как се си красна играта. Не го правете у вас. Тук има доста тентита, не 4. Сега. Чао, приятели. Пачико си тръгва. Това може да е последния канал на Пачико, никой не знае. Последния клип, ако въобще го кача и оцеля до тогава. Хора, това няма завърши добре. Това няма завърши добре, от сега ви казвам. Хора, май не трябва да се го правя. Да, не трябва да се го правя. В момента не стана нищо, защото много бъгва. Но, ей сега. Ще видите колко блокове са се махнали. Това е само от едното. Хора, това още лаги. Това няма да завърши добре. Не, много лаги това. Хора. Ще се върна, когато дойде крайния резултат. Идвам след малко. И хора, ето е няколко минути по-късно. Всички тези тентита направиха това нещо. Какво за Бога съм си направил със света. Майко. Погледнете. Аз не мога повярвам какво съм направил. Майко мила. Хора, това... Ако има втора част на тези TNT-та, със сигурност сте направили. Така че, абонирайте се за канала, нека да стигнем 50 лайка на този клип. Минимум 50. И очаквайте още 2 нови клипа ще има, заедно с този стават 3. Не знам точно кога ще ги кача, но ще има. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото, пръснете камбанката и това беше всичко от мен. Така че